Було TV и днес ще ви поканя един туториал как да направите Riffle Shuffle. Много лесен начин, т.е. може да не е много лесен, трябва тренировки. Сега просто ще ви покажа как изглежда. Така. Не знам дали на камерата се видя добре, ще направя отново. Така. Сега да преминем към инструкциите. Riffle Shuffle, как по-точно да го направите. Първо хващате тестето в Middle Grip, ето така, с ето тези двата пръста и слагате този пръст в средата. И започвате ето така да пускате картите, но в ръката си, ето така, и пускате долу-горе половината, взимате, слагате я на маса или се подравнявате в тялото си, така, и двете тестета трябва да сте ги хванали ето така, този пръст тук, този тук, този тук и този тук, ето така точно. Гледате да е абсолютно същото, трябва по точно същия начин да сте хванали картите и най-важното, не почвайте да правите розетката с тази страна, а с тая. Така. Започвате да я правите. След като вече сте я направили, събирате малко картите и угълвате и пускате. И става точно това. Затова, ето отново, взимате половината, подравнявате, угълвате картите, пускате. Оп. Малко бавно, това се трудно бавно самата розетка. Така. Да. Пак. Хващате ето така, угълвате и може би, ако искате така, може да направите само с ъгълчетата. Или може да направите изцяло. Ето. Така. Така, сега. Мисля, че разбрахте как да преминете към началната позиция в тази. Сега, хващате тестето ето така, след като вече картите са в тази позиция. И угълвате. Угълвате и пускате. Тоест, вижте точно какво ще се случи. Тоест, ето какво точно правите. Правите си розетката, взимате, угълвате и с ето долните пръсти, виждате как пускам. Добре, видите, просто картите падат надолу. Ето както съм фанал така купчинката, нали, двете купчинки и двете купчинки, ето така съм ги фанал, те са свързани, нали, просто правя така и пускам, както са така. Ето така, хоп, ето така. Правя така и с тези пръсти просто пускам и става. Трябва малко повече сила за розетката. Не си мисля, че ще огънете картите или нещо такова. Ще огънете картите, ако не я направите правилно. Ако я направите правилно, картите да са останали. Сега в тази позиция може да са малко огънати, обаче когато ги огънете на другата страна, картите ще са си добри. Нали, естествено, ако я правите колкото пъти аз я правих, ще се огънат картите, но ето сега. Взимате, пускате, угълвате и пускате. Много лесен шъфъл. Някои хора не знам защо им е толкова трудно. Мисля, че е лесно. Мисля, че ме разбрахте как да го направите. Лесно е. Трябва единственото условие, че трябва да има малко тренировки. Да. Мисля да е това за този клип. Надявам се да ви е харесал. Харесайте нашия канал, абонирайте се за него, коментирайте видеото и до скоро!